I had a couple of them. Има поро, да. Добре, пак държиме, брат. Разминавам се. Да, да, е апарат постоянно. Яка атака точно в момента. Да, да, верно, я с целунаха малеко. Браво. Те бронира на кола не мога да пробия. Тая е свинщина. Леле, бате. И мене ще ме вземе бронира на кола, ма, ако не я пробия сега. Разбира. Взех я, бате. Тяхна артилерия си уби човек, който държеше пункт. То дали не е много ме сърти. Бето го взимат сега, бе. Ето. Освободима ли едното взимат? Ти къде отиде на респауна, бе, иди?
Máte bychme. Epa, nem é mal coisa, é que eu vou mandar pra lá.